Изложба епопея на незабравимите български опълченци ще бъде открита в една от залите на художествената галерия в Казанлък на 2 август от 17.30 часа. Нейн автор е доктор Тошо Пейков. Фотосите в изложбата представят личности и събития, свързани с освободителното движение, опълченци, руски офицери, духовни лица, медицински сестри в лазаретите. В фотосите са включени важни моменти от българската история и се дава подробна справка за събитията, предхождащи руско-турската война. Историята на българското опълчение и преди мен е разказвана, споделя Тошо Пейков. Реших да я разкажа по-своему, когато преди 12 години започнах кампанията «България в блясък» след прозрението, че в света вече няма борба между идеологии, а между думи и образи. Трябва да кажа, че изложбата се ползваше с добър интерес до сега. Тя беше няколко седмици в Музея за история на София в новите големите зали. За 3 март в Народното събрание продължава за националните чествания в Габрово, Плевен за третия штурм на Плевен. И така тази изложба има своя път, но тя се и развива, защото аз откривам във всяко едно място нови образи. Най-добрите реставрираме и включваме в изложбата. Тук, например, ще видят казаначени невиждани до сега фотографии. Някои от тях открих в Народната, сега Националната библиотека. Те са свързани с честванията през 1902 година, за които казаначени не знаят много, но точно тези снимки може би не са видели, зато аз ги направих големи, на големи фотопана с добро качество с снимките. По всяка снимка има тексти от портретите на опълченците, на военачалниците. Има техните бойни биографии, е включен текст. И доста дълги са текстовете, но мисля, че за 15 на 17 дена казанлъчени ще могат да видят и да прочитат тези забележителни биографии. Не само бойни, а и житейски биографии. Радвам се, че в София по поръка и по призив на председателката на Народното събрание госпожа Цвета Караянчева, изложбата посетиха почти всички училища, всички ученици, разбира се и възрастни хора. Има много наследници на опълченци, които откриха образите на своите деди. В Казанлък акцентът в изложбата е поставен върху българските опълченци, участвали в героичните боеве за свободата на България. Радвам се, че едно наистина по интересен начин представена история ще може да бъде достояние на нашите съграждани и ще се надявам, че изложбата ще се радва на интерес, ще бъде посетена. Тя ще бъде тук от 2 август, утре, когато я откриваме в 17.30, до 22 август, когато трябва вече да бъде изпратена в Габрово. Подготовката на изложбата е едно съвместно усилие на Националния парк музей Шипка Бузлуджа и нашите добри приятели и колеги от художествена галерия Казанлък, които за пореден път са любезен домакин на събития, които организираме ние, и съм сигурен, че тя ще се радва на заслужен интерес и хората наистина ще видят нещо, което не са виждали. Защото, както има възможност вече веднъж да кажа, българските опълченци, това са рицарите на българската свобода. Сега ще ги видим малко вярно по-престарели, с много впечатляващи мустаци, но нашите дядовци са изглеждали по този начин и аз не мога да си представя, стоейки пред един такъв човек, как когато ти се каже стой или свърши това, няма да го направиш. Наистина, невероятни са, така че дано повече хора ги видят. Това е първото представяне на фотоизложбата епопея на незабравимите български опълченци извън столицата. Тя ще остане в Казанлък до 20 август, след което ще бъде експонирана в Габрово. Организатори на събитието са Национален парк музей Шипка Бузлуджа и художествената галерия в Казанлък.